Казвам се Християн Узунов и съм роден в град Кубрат. Работя като археолог. В момент работя в град Исперих и по-точно в исторически музей Исперих. Интерес към археологията проявявам още от ранна детска възраст и всъщност това ми беше мечтата. Специализацията ми е средновековна българска археология, селища. Процеса на работа най-интересни са самите фази. Да, самият работен процес от това да намериш артефакт или някакви основи на сграда, да се вълнуваш, да ги изчистиш, да го проучиш всеки артефакт, да го снимаш, да го въведеш в полевата инвентарна книга, да си го скицираш. Мен ме удовлетворява и ми носи удоволствие. С това, че с нещо допринасям за археологията в България, дори нали, в световен мащаб. В момента се намираме пред тракийски укрепен център при водна централа Димитрово. Града се развива през 4-3 век преди новата ера, като населението може би достига, ако включим и тези отградия, които се разполагат под стените, може би до 6-7 хиляди души. Тук се намираме в момента пред южна порта на укрепената крепост, може би Хелис. Не може да твърдим със сигурност, все още го пишем под въпрос в научната литература, тъй като нямаме ясен и конкретен открит надпис, нали, където да се посочва името на града. Разкопките обикновено протичат през месец юли и август, средата на юли до средата на август, като работим с Софийския университет. Учебна база сме на техните студенти. Освен това, в кампания ние от Исторически музей също наемаме хора от града, които да работят. И така всяко лято по мъничко се опитваме да сглобим пъзела, да изясним ситуацията между двете крепостни стени.